хора, издрапахме след около 3 часа и половина и стигнахме до заслончето. Тук е страшно красиво. Какво да ви кажа? Заслончето е чудно. А всъщност страшното езеро е за този камък, къде е и заслона. После ще се разходя да ви го снимам. Ето го заслончето. Това е страшното езеро, то е леко замръзнало. Яката работа. Пичовете ги оставих в заслона да слагат масата.